Многопрофилна болница за активно лечение „Света Марина“ Плевен е уникална по рода си високотехнологична, умна болница, обединяваща върхови технологии в медицината, интегрирана информационна система за контрол на качеството и лечението и високо квалифициран екип от лекари и здравни работници. Цялостната дейност на болницата се реализира чрез уникална болнична информационна система, позволяваща създаването на електронно медицинско досие за всеки пациент, достъпно за него и лекуващите го специалисти от всяка точка на света. Основните отличителни характеристики на многопрофилна болница за активно лечение „Света Марина“ са: първият по рода си 128 срезов компютърен томограф, осигуряващ до 60% намаляване дозата на облъчване на пациента. Специализираният софтуер за изследване в областта на онкологията дава възможност за визуализация на най-малки детайли при откриване на злокачествени новообразования. Дигиталната рентгенова система позволява максимално понижаване на йонизиращото лъчение на пациента при отлично качество на изследването. Единствените за България революционни ехографски апарати, позволяващи визуализация на структури и органи, трудно достъпни за диагностика с конвенционалните ехографи. Апаратите от серия MyLab 7 разполагат с режими на работа, еластосонография и контраусилена ехография, които могат да визуализират малки и дълбоко разположени лезии и да покажат дали те са доброкачествени или злокачествени. Приложими са при патологични образования на черен дроб, гърда, простата и щитовидна жлеза. Системата за архивиране и комуникация ПАКС позволява всеки снимков или видеоматериал от образната диагностика на болницата да бъде съхранен в електронното медицинско досие на пациента и достъпен за лекарски екип от компютър, мобилен телефон или таблет. Клиничната лаборатория е оборудвана с най-модерни анализатори – хематологичен, биохимичен и имунологичен, с възможност за определяне на 120 биохимични и на 80 имунологични теста. За първи път на едно място функционират 6 уникални високотехнологични операционни зали, 4 от които са интегрирани чрез софтуерна конфигурация. Интегрирането на операционните зали позволява контрол върху всички системи и камери в операционната зала от един тъч монитор в нея. Информационният софтуер дава възможност всички данни за пациента, видео и диагностични изображения да бъдат гледани в операционната зала, както и да се извършват предварителни виртуални операции. Операционните зали са оборудвани с последно поколение ендоскопска апаратура, позволяваща извършването на максимално щадящи оперативни интервенции. Информационната система дава възможност за телемедицина, т.е. осъществяване на двустранна аудиовизуална връзка в реално време от операционната зала, с водещи специалисти във всяка точка на света. Логистичната баркодирана система от ID пациентски гривни е свързана с електронното медицинско досие. Тя осигурява стриктен контрол на движението на всяко лекарство и фармацевтичен продукт от болничната аптека до приложението им върху пациента. Персоналният високотехнологичен терминал, разположен непосредствено до болничното легло, дава възможност за достъп до електронното пациентско досие по време на визитация, както и за провеждане на дистанционни консултации с специалисти от страната и чужбина. Освен това, осигурява както развлечение на пациента, така и връзка с неговите роднини, приятели и колеги. Многопрофилна болница за активно лечение „Света Марина“ Плевен разполага с високо квалифициран екип от лекари и здравни работници, които са утвърдени специалисти в областта на гинекологията, онкологията, роботизираната хирургия, кардиологията, урологията и гастроентерологията. Водещите лекари от екипа на болницата се ползват с международно признание и престиж поради факта, че са членове на европейски и световни професионални организации, автори са на статии в чуждестранни научни списания, както и са горди носители на множество награди и отличия.